казвайте нещото, днес ще играем нещо с кого. Ай го влизай. Днес ще играем с нещо. Айде. По кой път да минем? Ами аз минам по жълтия. Жълто. И аз минавам. Не, ти от друг трябва. Червено. Добре. Прика. Зеления. Аз тръгвам по Аз по лилавия. Ти само напред ли минаваш? Аз минавам всеки път страни. Ами трябва да гледаш къде е. Чакай! Но... Това е стопа. Да, на някои места е задънено. Ти трябва да познаеш на кое не е задънено. Фак е тук задънено. Опа. Ето тук не е. И тук е. Синьото. Аз ще тръгна по лилавия път. Ник, чули? Да, съм вече при паркура. Излязох. Кой пръв? Аз съм вече на арена 3. По кой синьо? Чай, че тук вече си е трудничко. Тук е задръстено. Значи по оранж. Кой път да мина? Не знам, но аз вече минах мапа. На survival ли си? Айде стига да скочих в лава. И така, това беше от мен. Аз бях на 10, минах мапа днеска и чао!